И така, здравейте хора. Не мога да ви опиша колко съм щастлива. Имам ето тези много яки хапчета. Не точно хапчета, пробиотици от SoPharmacy. Много са яки. Те са като лапчки, буквално. Да, погледнете. Те са като лапички, хора. Погледнете ги просто, колко са кют. Като лапички са. И са уникални. Не всичкото открива. Така малко промених ефекта, но сега второто нещо. Бактолъчи! Окей. Не знам дали вие знаете, но аз обожавам нещата на бактолъчи. И нека да видим. Хора, имам книжчицата, която аз много харесвам. С рисуването, ето погледнете. Ой. Например, отваряме си някоя страничка. Ето. Тук са двете крокодилчета, как такова. Трябва да го рисуваме. Хора, тази книжка я обожавам. Хората на бактолъчи, обичам ги. Хора, вижте какво са ми доставили. Сами, да. Гледайте колко е яка тази митичка. Много е яка. Аз я прибирам, да не падне. Оле, маде, любимите ми хапчета. Бактолъчи. Пробиотици, които са без захар. Сега ще ви покажа как изглеждат. Ето така изглеждат. И да, чао! Това беше от мен. Хора, съвсем забравих да ви кажа. Имам нова тениска. На Guess тениската. Аз обожавам Guess. Вижте го, то се сгъва. По принцип не може. И има кристалчета. Хора, много съм доволна. Вижте, и бяха на намаление. И сега да ви покажа следващото нещо, което си купих. А именно ето това. Да, знаете. Гъцвен кант. И да, чао хора, това беше от мен. За втори път.